Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм StamatBG и днес почваме една нова поредица. Съжалявам, че от дълго време не е имал клипове, но просто нямах желанието. А когато нямам желание, не се получават клиповете. Ако гласът ми звучи по-странно, това е защото съм леко настинал. Не е заради друго. Настинка не е добър приятел. Това ще бъде оцеляване на острови. Или на остров. Не знам. Напишете в коментарите дали искате да експлорвам други острови. Между другото, ако играете и вие Clash Royale, сигурно ще видите, че има едно ново нещо, което ще ви харесва. Което ще ви хареса по-късно. И то е апдейта. Ще има Clan Battles. Какво е Clan Battles? Clan Battles са отборни битки. Има и Clan Battle Chest. Ей. И така събираме за Clan Battle Chest, който е като Clan Chest. И ще направя клипове. Извинете. За прекъсването. Бях забравил да предупредя, че ще снима видеоклип. Аз в принцип предупреждавам, но и няма да излея да си взема сапленките. Добре. Обичам когато има два сапленка. И ти овци ми изядоха цялата трева. Стига! Стига! Така. И така. Така. Не знам защо съм пичка, като живея на остров, ама сигурно ще ми трябват. Добре, довършвам в началната база. Този епизод няма да е много продуктивен или интересен. Винаги първите ми епизоди са най-малко интересни. Съжалявам, че не говоря много, но просто не искам да загрузявам видеото защото го съм е адски дрезгав. То даже това е причината, че не съм качил видеоклип. Че качвам видеоклипа посред бял ден и няма никакъв шум, защото съм в училище. Това е защото съм болен и съм вкъщи. Отново повтарям, страшно съжалявам, че от дълго време не е имал клипове. Жив съм, спокойно. Просто нямах желанието. И holy shit, става нощ. Искам да светя поне малко.
Може да са бе овца. Их че нахална. Какво? Често ли съм направил тази глупост? Добре, за сега нямам обуве. Нали не съм написал? Бах ти лага. Нормално. Къде съм обувите? Не, че искам да ги търся, ама. Явно няма да осветяваме. По-хубаво за мен. Сигурно може и да не се вижда много хубаво видеото, ама... Сори. Имам адски гадното притеснение. Ако се чуете какво е това, това е Sugarcane Farm. Аз друг път съм играл на този сит. Добре, вече съм сигурен, че има нужда от осветяване поне малко. Колкото да не се спалва толкова много. Пак е адската му тъма. Поне по-манинкото се спалва. Ауч! Излез от водата. Айде, идвай. Идвай да ме убиеш. Аз отклонявам. И никаква броня. Той не си дава дрехите. Ще стоя гол. Уау, какво голямо осветяване. Тихо само плаща. Трябва да изчакам да съм минус 3 буча там, както и да е. Скелетче. Я колко какъл им? Нямам. О-о. О-о-о-о. Какъл. Добре, изчакайте само малко да се хилна.
Много почна да докладнява. Този нямам да го закачам. Или ако се наложи, ще трябва да го закача. Да, трябва да го закача. Не се хилва. Лошо. Тук. Ау. Само да съм го източил достатъчно. Не трябваше да му давам да му се кърва от водата. Понякога мразя тази игра. Добре, ще го бия с кирка. Стига да го бия. Кажи, че си дал кого. Майко, каква тъмница е. И с това ли си бих? Къде по дяволите ми са айтемите? Явно това ще бъде всичко за този клип. Не забравяйте да го харесате, да се абонирате, ако ще не сте. Чао! Ох, какво